Здравейте! Днес ще ви покажа как да намирате информация бързо и лесно, която да е актуална и релевантна на вашето търсене, като използвате AI инструмент, който се казва Perplexity. Той има възможността да търси в интернет, в Reddit, в YouTube, така че в реално време, така че вие можете да получите съответната информация, която търсите. Това се случва чрез питане на най-обикновени въпроси, както бихте попитали друг AI инструмент, като например ChatGPT. И сега ще ви демонстрирам как това се случва. Като на първо място можем да зададем генерален въпрос и съответно Perplexity ще ни даде възможността т.е. по-скоро ще ни даде отговори въз основа на неговите направени търсения в интернет. Но тук може да изберете точно откъде искате да получите тази информация. Сега ще ви покажа как се случва едно генерално търсене и след което ще ви покажа конкретно в Reddit, ако това би било интересно, тъй като Reddit е един от най-големите форуми в света, така че там има много експерти различни, които комуникират на различни теми, обсъждат дадени проблеми, предлагат си решения и съответно ние можем да получим много информация за нашия пазар, ако правим проучване за някакъв вид услуга или продукт, като се допитаме до Reddit. Но вместо това да търсим из различните форуми и чатове, просто можем да попитаме Perplexity. На първо време, сега ще напиша въпрос, ще го напиша на английски, тъй като Perplexity най-добре работи на английски. Това, разбира се, не означава, че не работи добре и на български, просто ще намира резултати от България и от български източници. Така, задавам му въпроса как дигиталните маркетолози приемат изкуственият интелект и той ми дава тук какви ресурси е използвал, от кои източници той се е допитал и ни е селектирал тази информация, която той ни предоставя като едно кратко обобщение от тези 4 сорса на информация. Ако искаме обаче да му зададем същия въпрос и той да бъде директно изтеглен от Reddit, просто си избираме Reddit или YouTube или ако искаме Perplexity да търси информация в академични публикувани издания, книги. Съответно, ако на нас ни трябва някакъв академичен труд да прочетем. В случая обаче ние търсим в Reddit за целта на това упражнение и ето той започва да търси източници на информация с само Reddit и така ни дава информация, че е базирано съответно на Reddit постовете, дигиталните маркетолози имат така различни перспективи за потенциала и като цяло прилагането на AI в тяхната индустрия. И така, това също може да се случи и на български. Сега ще покажа как дигиталните маркетолози приемат изкуствения интелект и въпреки, че му зададох въпроса на български, той най-вероятно в Reddit получава информацията на английски, заради това ни я дава на английски и така ние всъщност реално погледнато получаваме една много актуална информация, която всъщност се случва между реални хора в Reddit. Надявам се това да ви е било полезно и благодаря за вниманието.